Кайо. Изключвам звука. Какво? И аз идвам да видя. И аз идвам да видя. Да ми казвам. Къде? А не се личи. Да, сега си залича. Чакай да не стъпиш там, чакай да дам. Ще играти ли ме покажа? Дам къпа. Виж, снимам видео. Спокойно, не се чува. Ти да ми дадеш къпа, аз не мога да работя с нея. Не, да не стъпиш на това. Извинявайте за кратката пауза, сега почвам. Ти даш път да ти правя. Ще да кажа, май ще съм от друга, но съм от трета. Падай, бе. Не мога. Не мога. С тебе не кажа, но моля се да му остави. Утре не мога никъде да идвам, нищо не мога да свърша. Че аз няма да ти преча. Споко няма да ти преча. Спокойно няма да ти преча. Май се тук, трябва да легна. С тебе не кажа. Ам къде ще снимам видео? Кажи му, моля се. Ам къде ще снимам видео? Кажи ми да съм уедна. Тата, намеси се да ме гушниш. Тихо да видя да ще чу. Това ти е, оправи се. Ама записвам. Пуснах без да искам звука. Ще да кажа толкова пост човек няма. Ти не си пост. Сега спирам звука. Без искам усилия. Сега. Извиняй. Дете, което обича, не прави това. Да, дете, което не обича, няма да си кажа. Дете, което обича, се казва. Престани!
Добре, Да, да. извинявай, мами. На Обичам. голяка тук. No. Чуваш ли бе? Ой, дай ми се краката и обичам да си... Горе джинс. Така, да уедам каченцата така. Ай, не знам кой е моят гън, просто викам да механично понякога. I love it and I hate it, тата си. Особено сутрин пик час. Час пик. Стига с това пик час. Час пик. Час пик си е час пик. Да, пък да идем по-рано, ако не ще седнем някъде да пием нещо, да... Кафе? Каки, по-добре да сме по-рано. Добре. Добре. И друго аз, ако такова ще се обадя. Хайде. Па, видео да знаеш. Лягам. Не ми трябва видео, лягам. На мен ми трябва за канала. Тогава махай се нататък. Защо? Какво са такова в мене тук? Чакай, защо се махам? Защото има звук, пък ще спа. Няма звук. Къде сме? Включил съм аудиото и звука. Ох. Айде, маме, ще кажа да мутниш, като не знаеш. Така че никой няма.